па ти, верно бе. Нема нищо да се види. Ще е да дойдам към тебе. Или да ти я кепнем от тука. Чакай да видим къде е. А, видех блокното, стой. Не бе, не. Стой там, стой, аз ще я кепнем отдолу. На воблерче, а? На траутинче? Браво. Те, не я виждам къде е. Бати буцата! Бати американката. Браво, браво. Леле, леле, леле. Абе, това е чудовище, бе. Течението твърде. Да, да, странно. Ма беше много як. Не, не, много як. Аз някакъв път я видях, че ще вигна перк. Ага. И викам тази, аз ще ми вземем търка. Е, качери ми удари риба тук. Все едно ми удари риба. Водорасло. Май водорасло, ама. Така ми издруска три пъти. Къде е ли тук? От тази част ли е фърли? Ти, бе, ти направо ме разбиваш някакви странни риби тук, като ли ти кажа. Само цък, цък, е талвам, цък, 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 цък. Да и дадеш време за паузичка да го вземе. Да, да, аз това не знаех, че толкова плитка вода може да се води това нещо. Проверявам го преди да го напълвам, че... Той го спой толкова друг просто. А как се казва, че трябва пом да видим по-тога? Ти кой си по Каме майстор? Майстор 50-ко? Какво извади, бе? Да? Какво извади? Не знам какво е това, какво е... Колега, какво е това? Умрява американка, много разложен. И такива има. Няма да снимам, пускам я направо, да не, няма бъчи. Той ще си фанем друга. Айде. Следващата част снимам за него. Къде е фанаш? А? Е от Руса. Тук е? Да, ще се оправим. Не, на антионите да бъдат оболаваме. Оп, удари.
сложих очилата, че виждам по-добре водата. Проблемът е тия малечки. Охо, да, добра. Е, единичка, кука, откачи си. Издумкахия тая? Издумкахия? Пак е дребака, ма. Айде, пуснах ти я да я фанеш. Човеку краката ме взема. Е, тука фърлих. Да, идвам. О, ма къде си, бе? Кой си? Вече фанали 120 ли? Е, хубаво е тази, да? На кой излага? Камо, на Пепи Лако. Бяла. Имам. Американка, да. Та пак като тази да е около 50. Забил съм тренинг. Не си излиза. Не, хубаво е, да. Искаш да ходим да кепнем? Да. Да не морим много. Дай да видим къде е само. Ако мога да прикараш на тука малко. А, откачи си. Аз това те чаках само да дойде на тука и да... Този път направо те чакаме там.
Риба ли е, бе? Е, тук ще дойдем на по-високото. О, тая е добра. Да, е, там набързай, чето че да станем. Сега ти видим в окното, къде ти е. Добре. Е, на тука, ако докараш някакси. Чай, че не я виждам къде, а там при тебе. Нагоре ли плува, бе, бати рибата? Обаче ме виде и дръсна обратно. Чак. Е, сега дръжи е така, дръжи. Айде вътре. Голема борба. Е, бати красивата риба, бе. Висток. Но е, това не се вича. Вземи си при мамчицата само. Но са на дебеле тия риби, всички. Ааа. Бат си за... Или още не е фърлила хайвера и... Пускай. О, тая тежка. Гледай какво са. А? Направо усещам как се е търкало нещо. А, не е толкова, а? Американ. Как сме вие тия ливри заедно? А, много, много. Направо не се съм аз. Да, просто ме фана в течението и... Може да кет? Мога, мога.
Како ти дена там? Не будава. Ако пърят горе-долу на разчаянето, където си ти да изтича... Много е дълбок тоя кеп, трябва да си го фанеш по-така. И трябва да изтича надолу, се. Че, ако не фанем аз, риба поне да снимам как някой лови.
пак не пусната, а Еми я пуснах да снима. Че, тия ръкавици няма да опет. Как ми кефи? Чакете си плоте. Да, да. Оп, балканчица, честита. Хубаво е. Какво става по тази нифа по обеда? Не, не, тя е много красива. Виж и кокер има. Не, тя е леко, ама... Пускам. О, о, стой. Май те закачих нека. А, това ли сте? Аз не ги виждам, обаче е тъй като това опитам по дълното и тя просто от нека излизат и от тези тия зима. Това пак не видиш това от тези зима. Не знам. А приятел американска един път ми не знае една друга нифа изяде. Добре бе, тя не знае от там некъде. Ама те е тук отпре, виж къде е 5 санта вода, е от тук ми излиш. Я да видим там на камовата. Да бе, да, аз имах няколко удара. Да, да. Това е най-добра. Първата риба най-лъвата. Поне още една-две беха и да знаеш. Добре, че не ти идва.